Минаха няколко дена от убийството на Марто Нотариуса. Много се чудих да не направя видео, защото двата пъти, като направих видео за Гешев за атентата, ходих в ГДБОП и за убийството на Алексей Петров пак ходих в ГДБОП. Но много глупости се говорят. Едни простоти, които... Как да ви кажа? Глупост след глупост. И реших да направя едно видео. Хората да знаят точно за какво става въпрос. На български казано, както се му реда, не са сложни думички, не са заобикалки. Нали, просто да знаят грозната истина и когато я знаят, ще разбират, че нищо хубаво не начака тая държа. Освен липсата на кадри и унищожаването на здравеопазване и образователна система и всички тези неща, е тези хора допълнително съсипват всичко. Сега. Underground. Еврото. Бил шеф, той разпределял порциите, парите, той имал компромати, той държал съди, той държал политици, той държал какво ли не. Също се говореше и за Петю Еврото, както сега за Мартинчо Нотариус. Забелязвате ли разликата? Еврото най-вероятно някъде е омирисал някой канавка, не е на никакъв топъл остров. Най-вероятно ще го намерят или ще кажат, както един от братята го намериха, както беше на топъл остров, умрял от тях, братя Галеви, така наречените. Сега, някой ще каже, ти откъде толкова знаеш, бе, ти си пак най-умния. Ами, аз ще ви кажа, от 90-та година, от как дойде тая демокрация, аз съм на улицата, в бизнеса. 90-те години, много млади хора не знаят, престъпността си беше законна, то нямаше закони. И ако нямаше дупи, седиш у вас и цъкаш. Ако искаш да правиш някакви пари, нещо, трябва да си, да имаш сърце. И деца казва, винаги варяхме по ръба, защото иначе не беше широко. То да, ти не знаеш кой е ръба, защото тогава бяха законите на джунглата. Само най-лудите, най-смелите и най-дивите бяхме на бойното поле с две приказки. Дори и бизнес да правиш, и вестникарите плащаха рекет. Ако не плащаш, идеш бой. Ако нямаш дупи, седиш у вас. Но и тогава мутрите не бяха те шефовите. Не бяха те главните. Главните бяха хората секички. Но с течение на годините нещата станаха още по-брутални. Те с белите екички тотално взеха всичко, защото ако по-рано, примерно, имаше 90-те години луди, могаше пръсне мозъка на някой съдия или прокурор и да се замисли оне, сега в момента не са така нещата. Сега много хора говорят, че Марто Нотариуса е шефа. Той е имал клуб частен за магистрати, демек съди, адвокати, там всичките, които и там до Висшия съдебен съвет ли някъде е бил, до някъде, на 100 метра, на 50 метра. И той беше собственик на един затворен частен клуб за магистрати, много близо до специализирана прокуратура, където с такива карти за достъп се ходеше и това го знае цялата специализирана прокуратура. Който се казва СС клуб, нали? Това не е случайно най-вероятно, защото СС са елитните войски на Райха, на Хитлер. Химлер ги ръководи, това е елита на Третия Райх.
Най-вероятно с това има връзка сега, да не се прави ясна много умена, ама СС. На какво да е кръстен? На жена му, на децата му, нещо. СС се плюстои в този клуб, се е влизал само с карти. Само елит е влизал там. Какъв елит е влизал там? Елита, сега, тези неща, понеже е смел, колко съм смел, не ми се хори пак Бопа. А Бопа, ако изгледате видеото в Patreon, цялото ще бъде там, ще ви кажа някои неща. Но, нали си представяте, жената на този човек е в Герия Боп. Със външна класация е влязла. Тя не е работила там. Как може да стане тя да отиде там? Как може да стане? Тос? Марто? Е вкарал? Марто го уредил? Не бе. Сега ще обясня как стават нещата. Нещата не са така, както ви ги прикарат. Винаги има едни шматки. Карат скъпи коли. Ходят по почивки. Яки коли, мотоциклети. Те не са хора. Тея мишленца са... Той не е фактора. Нито Петю Еврото, нито Мартинчо. Той няма да има дупито да ги пипне, защото тея хора, които ходят в СС клуба, казва са изчерпан, ненужен. Трябва да го премахнем, защото много неща знае той човек. И хората го примахват. Кои са те? Имах един приятел, който... Аз не един, имам много. Които имаха челен сблъсък с системата. Като и двамата бяха, особено единия, да му казват извали 200 000 лева, извали 400 000 лева. Нещата му се наредят. Срещайте се някъде. Кафе, ресторант. Ти обаче, надеш ли едни 200 000 лева? Мешев, само един въпрос ще ви задам. Гешев вече доста време не е главен прокурор. Караха се с сегашния главен прокурор, временния. Вие да чухте нещо, някой да извари за Гешев. Те се трайкат, вземат си там заплатките и не могат да направят нищо, защото те, които са най-главните, те колят, те бесят. Те могат да сипят, те имат всичко за всички. Те са underground. За всяко престъпление член си има цифра. 50 000, 100 000. 200 хиляди. Аз имам приятели, които 15-16 година носят пари и казва нагласи 25, нагласи 30, нагласи 50, нагласи 40. Работа почти готова. Но съм присъствал на много такива неща. Носиш парите. Вика, кака, тоз път за нас е донасяш 20 хиляди лева и тоз път последно. Защото ти писва и каш, аре бе, какво става? И той вика, знаеш какво става?